Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Набирс и днес започвам поредица на Survival Minecraft Single Player с един мод. С един мода е. Той имам шейдър мод. Шейдър, да вижте. Да, шейдър и също имам Optifine. Да. И също съм добавил един друг трети мод. Не знам защо скина ми се е пребъгъл. Аз няма да играя с шейдъри, защото нещо ми бъгва в ръката. Ще го покажа после. Нещо ми бъгва в ръката, което не ми харесва. И третия мод е един мод, който добавя много странни неща и някакви много яки къщи. Не знам името на мода. Не знам името на мода. Всъщност, събрах лоби в Minecraft папката Updata. Готва. Да, това е мода. Това е мода. Но това не знам какво. Какво казах? Да. Лових се в позета Updata.minecraft mods. Видях, че имам някакви модове, които въобще не ми вървят. Там мернах името на този мод. Ма той не ми тръгва, не знам защо. Вижте се, едно съм плеш. Той не тръгва, не знам защо. Затова ако представях на нови тръгна. Това е този мод. Обаче, като че тук, всъщност, къде беше? Ето и го няма, ако нещо работи, но Optifine е мод. Така си има няколко. Да, и това е света. От цяло света беше идеята да правя нещо като както маших. Да е просто като survival нещо. Да. Да. Ще се върна след малко, защото ме се ходи много ме запушка до туалета. Върнах се и не знам, да съм се намалил с къщичко влича. Чакай. Да. Храна! Хайде вкъщи има картинка. Беше ходим малко. Така. Да правим така. Така, както и да е. Ще направя първо една китка. И ще се махна звука, защото ме плаше малко. Не малко, а много. Как като стане направо. Купади го. Да, това е първи епизод. Нашия survival и се насладите на видеото. В момента прави мина. Взе 500. Въглич. Ще го пая малко. Чаклет. Още хубаво. Само дето не ми трябва стол. Знаете кое е най-мъчителното нещо в тази игра? Покупайте кол с дървената. Не са така всъщност. Това с кола е на трето място. А второ място е покупайте диаманти с колата китка. Така. И меч. Пак ще походим малко.
Да, вече се находихме. И време да убием първия приятел. Помедидем тархунките. Пак да му едим тархунките, пак да го убиеме. И така да караме. Давайте. Игра на 1.8. Не. Защото няма Optifine за 1.9. Но не знам и къде го изтика. Всякъде за 1.8. Не, всъщност имам за 1.9, но аз не искам да го инсталирам. От вече има Optifine. Но може би ще го инсталирам. Добре, имаме си месте, да отидем да путаме в формата. Скопаем ония воден и сме тип-топ. Тик-тик-тик-тиринг, тик-тик-тиринг. Как? What? Как ми се пусна този ресурс пак? Или го спознай. Тай да е вода. Тай да е извън. Печко. Будаме това и това. И чакай. И сега дойде закони се вижда през тях, бе. Так. Ай, накаже един моя прегладнял селянин. Така да едем. Много ще ползва чудовища. След маничко. Отваряме траптора. Отваряме траптора. Ще имаме да ръклото. И чакаме да спи. Естествено, ако не даде да спим, да спи да се. Време на този мод вече на леглото стана бък и може да спи. О! Съжалявам за малката пауза, просто мишката ми нещо спря да работи. А тя прави. Аз мисля, след като съм бавил на климче. 15 климчета. Така малко да е по-красивичко. Малко климче. Няма да навреди въобще на цялата ми станък. Добре. Колко по-добре изглежда. Просто да. Оставя така. Всъщност, флашко изкупа. Пайко, бе, съкънение, пайко. Трябва да има влог. Пако. Ето, че тази къща ще подразим в наша къща. Е така. Айде. Ще е по-удобно. Да. Защото когато дойда ето тук, ще да не мога и да това трябва да се дъпам назад и чак така. Е по-добре. Колко минути стана епизода? Не го да знам. Що бандикам. Къщо пойме. Купоме. Ще купоме. Един час ще купоме. И работаме приятелката ми Печка. Това мисля да е първи епизод на моя завайо по случай 10 абоната. Надявам се да ви е харесало. Малко беше комедия.
странно, защо така се получи. Надявам се да ви харесало, ако така абонирайте се и до скоро!